какво да кажа, поклон за всичко, което е сътворил и за това, че накрая на 28 години си дава живота за нас. Той е толкова млад, толкова всеотдаен към отечеството си, към родината. И аз така загърбила личния си живот, съпруга, дете и идва да се бори за нашата свобода. Ние иначе нямаше да сме това, което сме сега. За мен това е един от, може би, най-тъжните дни в нашия календар. Национален и затова нелепо звучи поздрава, честит празник. Не, това не е празник. На този ден ние трябва да се преклоним пред всички тези, които отдадаха сили, младост, дори и живота си, за да можем днес ние свободно да се изявяваме в една или друга област, да следваме техните завети или да не ги следваме и да се оправдаваме, че времето е друго. Това не е загинал инцидентно в бой. Целият негов живот той сам съзнателно си го е вървял стъпка по стъпка в името на България и е знаел, че ще се отдаде живота за него.